О, леле, приличам на клошар! Леле, как приличам на клошар! Давай, Фокс! О, ох, това влаза в мене! О, Яша, бейби! Брат, той те беше прега... Яша, бейби! Ама, момчета, аз няма игра с вас, бе, я се оправя, че аз тръгвам. Яша, бейби! Яша, бейби! Какво правиш, бе, чакай? Не ме е страх! Мечка, че не съм страх! Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Phasmophobia, но с VR. Разбира се, ако искате още игри с VR, може да напишете кои да са те долу в коментарите. Освен това, ако искате още пък на тази игра с VR, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че ефтини игри може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И днес стримът има шанс да започне малко по-късно, затова просто си включете известията в Trovo. А сега ви пожелавам приятно гледане. Еми, аз нямам пари! Аз съм беден, нямаш пари, чакай, струва 50 долара. Ти си фалшив арабин! Фалшив! Пълен ментак! Китайски арабин! И сега ръцете горе, Стейси Стивънс, добре дошла, миличка, трябва да те снимаме, трябва да избягаме и смучи стикове, добре. А как се свети? Е така ли, ще трябва да си го носим? Не, миличка, ако си го сложиш на това, ще свети постоянно. Ще взема и е това, виж. Може ли да ни имаме фридър? Виж, тук беше престъплението. Ама чакай, не бягай, ти много бързаш. Е, ти искаш ти даме деня. Абе, чакай. Я, ела, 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 къде си ти? Къде ви? А? Искаме да те питаме. Между другото, ние с тебе, Фокс, ние с тебе може да росим по 4 неща, да знаеш. Да, това е предимство на VR. Идвам. Ама нали знаеш, че ти ще вършиш работата? Да. Ние само ще наблюдаваме. Отвори. Леле. Значи може да гледате от GoPro-то ми. Мисля, че хвърли някакъв айтъм на земята. Добре. Чакай. Тук няма отпечатъци, всичко е точно. Аз слизам надолу, да знаете. И я човека си имаме фридера да дойде. Идвам. Уно момент, къде си? Е, тук. Ела. А ти не можеш да спринтиш? Не знам как. Я виж, е тук, тук колко EMF има на това? Нула. Си камерката? Я ставам тук. А, три! Три! Три EMF е тука! Чакайте, ела ти горе! А, ела ти долу! Вижте какво има долу! Виж? А, съм един църкъл. Тук има, има ето кола. Оле, в мазята ли отиваме? Пентаграма. А, с това я призоваваме! Да. Ако трябва да я снимаме. Това ще ми е полезно, ако трябва да снимаме. Добре, май намерихме къде се спамва. Къде? Е, тук където беше EMF-а. Ми... Пак фърли нещо. Пак фърли, да. Я виж къде, я виж си EMF-а къде го е фърлила. А, май, е, тук, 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 картини, чини! Не бе, не бе, бай, тук отзад беше, май тук. А, Фокс, бе! Какво искаш от мене? Я вижда не е тук, ебай ба. Не успех да я снимам! Това беше тя, нали? Да, тук се спамва. И аз сложете книгата. Къде, къде, къде? Е тук, просто. Това ще примате камерката, ако отивам за книга. Не бе, той Фокс има книга. Той Фокс има книга. Тук, виж, дъха ми е такова. А, значи има фризинг. Значи има фризинг. Да, студен си. Стой да взема термометър. Ама то няма смисъл, той е студено. Добре, отивам за камера. Бате, къде се намирам аз, бе? Така, и сега какво имаме? Ами, значи имаме фризинг и такова. И спирит. Искаш ли да си поговориш с него? Искаш ли да си поговориш с него? Не, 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 не. Ама аз съм бъде. Брати се, бе, не мога си прибира книгата. Чакай. Книга си фенера. Как се остава в фенера? Кой иска да си говори с госта, бе? Не. Ара, бе? Леле, то удари нещо, ха-ха-ха!
Та си дри главата от бюрото направо. А, вземи такова! Вземи доста прожектор. Добре. Вземи, сложи трипод на камерата. Стой. Стой, че сега става малко сложно. Чакай, имам идея. Чакай, аз трябва да наблюдавам кое ми е, къде ми е всичко, защото не искам да си удрам главата. Това. Чакай. Така. Ох, май се надупих на бюрото, стой малко. Аз не знам къде съм около, но нямам представа къде се намирам. Не бе, пак си изпусна фенера. Къде е бюрото? Тук е бюрото. Това е. Това знаете. Фенера ще го държа в тая ръка. Не ми да си мисля, че майко. А момчета, идвате ли с мене? Да бе, да бе. Къде се спамва? Ами ето тук. Точно тук. Да. Отиваме бързо, бързо, бързо към гаража. А, към колата, към къщи. Айде. Пляс! Я да видим на този така прекрасен компютър сега, пип. Опа. Страк. А, гол сторбове няма. То май не може и да има. Досе, дай двамата да влизам. Така. Няма как да има Ghost Writing. Може да има Fingerprints. Значи... EMF може да има. Има Freezing за сега, нали? Това сме сигурни. Значи или има... Dot Projector не може да има. Или Ghost Orbove, Fingerprints или EMF. Искате ли да го съмънем и да го снимаме така? А, ние ще умрем най-вероятно. Да! Ами аз съм взел такова. Аз взех смъчстик. Аз ще снимам, аз ще снимам. Добре, дай ми камера. Не, аз ще снимам. Е, тук е мена. Добре. Ама нали знаете, че това, което ти има, трябва да си най-отзад. Е, какво? Това, което ти има, трябва да е най-отзад. Идеално? Добре. Значи и възе трябва да знаеш. Значи и двамата сме най-отзаде. Хубаво, значи аз го пава и... А как снимам? Ама чакай, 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 къде ще се скрием? Стойте малко, къде ще се скрием? Ами, чакай, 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 чакай. Босе, я дай да видим тука. Чакай. Има ли? Я някой да пусне тока. А, Босе, тука, виж. Може тука да се скрием. Айде, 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 айде. Фотосесия номер едно започва сега. Ехо? Чакай, чакай. Ама къде е това? Чакайте, къде е? Не е ли в мазято? Айде. Да, в мазията. Да. И ми ще умрем. Ооо, съзнаваш колко ще умрем? Къде ще крием, да не разбрах? А? Тя е осъзнана къде гледам, добре. Я някой да пусне тази лампа с мазът. Какво е лампа, те гони бе? Аз тук ще умрем. Давай. Фокс, давай. Къде ще се крием, чакайте. Не разбрах, не разбрах, къде ще се крием. Не знам, оправи се. Добре, ай. Фокс! Тека се оправя. Три, две! Готови ли сте? Да! Ай, чао. Боже, беги! Вътре! Да, да. Приумре! Кой умря? Кой умря? Кой умря? Говоря! Кой ли умря, бе? Щом аз ти говоря, според теб кой умря? Ела, ела. Според теб кой умря? Не, бе! Ооо, ея! И сега ние без... Аз тебе кой ще правя, ти си безполезен! Откъде? Аз не съм безполезен! Ти какъв си? А как кликнах? Как съм кликнал? Снимахме ли го чара видео? Не знам, аз кликнах по някакъв начин. Да, имаме тризвезден, браво! Аз не му прех, май да. Фокс, викам да се напием с хапчета. Ела. Чакай, чакай, чакай! Зами, не ги пи! Зами само, не ги пи, не ми! Чакай, зами ги! Арде, така, на здраве! Чук! Да, на здраве! Опа! Давай вторите! Давай още дни! Да, чакай, втори рунд на наркоман. Арде, на здраве! На здраве! Опа! Чук!
Да, готови сме. Добре. А, трябва да видим за гост торба, бе. Добре. Добре, аз имам камера. Трябва да видим и за EMF и за fingerprints. Тя пипа ли врати? Ами, не знам. А, къде го уби него? Всъщност, ти го е пипал. Да, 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 чай, чай, чай. Къде е това обаче? Извай. Това е нож. Това имаш и тука нож. Снимай му трупа! Къде си, бе? Ела, рамо снимаш трупа, Сашко. Здрасти! Ама ела, рамо снимаш трупа. Да, бе. Чай малко. Чай, направи снимка, чай само да. Има ли нещо? Не. Тука нещо? Не виждам ли? Май няма. Фокс, спри да светиш. Чакай, чакай, чакай. Не, със сигурност няма фингърпринт. Къде, там? Според мен има EMF. Добре, живи сме! Живи сме! Това съм се чувал 20 века! Тихо, тихо, тихо! Имаш ли EMF? Откъде да знам, има EMF? Ти приличам на EMF човек! А, чик! Я, чай, чай! Ако има EMF, хвърли чинията два пъти! Ама, свети към чинията! Е там на компютъра е хвали! Е там! Давай! Е там! Давай! Дух помощник, помогли ни! Ако е имало тази чиния, ето тук, тази чиния, два пъти, чуй! Фокс гони, Фокс гони! Така, Фокс, излизаме бързо. Отиваме за смъч, стигаме. Добре, имам фенер. Давай, бързо, бързо, бързо. Чакай, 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 чакай. Чакай. Не мога. Майко мила, той гореше! Така ли? Да! А защо не казвам нищо? Е, ти глухли си, бе! Аз казвам, аз ти казвам, че не казвам нищо. Чай малко, че аз ти изгубих. Добре. Фокс. А, чаша, чаша. А, един път. Ще има ли втори път? Гледа пак, ако има EMF. Гледай го. А, мога пак на това. Фокс, имаме проблем. Да, как? Братовче ти е заебал запалката долу в мазята. Ще гърш, нали? Не. Дай да му хвърлим кръст! Аз ще си седна, да си почина. Дай да му хвърлим кръст! Не знам. А, да, ще си взема един кръст. Айде, че си изгорих! Айде, да се помолим малко. Какво? Господи ти, който си на небето! Дай ми сила! Дай на здраве. Айде, на здраве. Чай, чай ти изчиста ушето, стой. Стой да ти изчиста ушенцето. Който е пламър съм, между. Бе, ще ти... Давай, Фокс. А, чай, носа ти. Давай, Фокс.
Леле, давай фокс. Да, какво? Леле, тази врата се разпаднала. Къде е фенера? Вземи запалка тука. Чакай. Имам фенер. Ето. Чакай. Ето. Къде ти е? Хвърлих му кръст. Аха. Взимам. Къде го хвърля? Къде е мефа? Там го. Не знам. Хвърлих кръста някъде от тебе. Брат, е мефа го няма. Умрява Рабин. Той някъде умря. О, не, аз си тръгвам. А! Ох! Ох, докосна му отзад зеления кран. Стената. Ти знаеш как си се вземаш от тялото, като ти умреш. Абе, що чувам духове, бе? Що ми чувам, като сте умрели? Чувате ли? Да! Какво да отбележа? Значи ще има или Ghost Orb, или MF. Елата е на бушито, че не ви чувам в далечината. Според мен е да твин. Какво е според тебе? Да твин. Сапун! Какво сигурно говори, бе? Твинс! Сестрица, така ли? Да. Добре. Добре. Ако не са сестри, ти си виновен. Паним! Еми, почти всичко направихме. И сега моментът на истината. Ох, стана ми лошо тука. Ами... Сериозно ли са били двама? Браво! Браво. Аз ги да знам. Вие нали тук влязохте в къщата и вие хвърлихте единия крусификс и се чудех къде е втория, нали? Аз го хвърлих, той изчезна под масата някъде. Ама интересно беше ти като го хвърли, виж къде се спална. Къде? Гледай са. Гледай. Да! Е, шегуваш се с мен. Е, шегуваш се с мен, след това да го мътнах там. Аз мислях, че умирате и двамата, нали? А гледай какво да прави, дойде до тук и си тръгна. И след това се е върнал за мене. След това се е върнал за мене. Да, да. Аз го снимах, гледай са. Аз така дойдох да му фърлям снимки на кучета на Shadow, да го видя, че ще види. Да бе, да, аз се стреснах първоначално. Вече ти дигнах ръката. Ама той Фокса му е много шумен микрофона, той се чува като диша. Ама много ме изкефи, как? Вие двамата си мислихте, че Hunt Over и се опитвате да отворите вратата. А, не, аз усетих. И гледа. И тоя му кук е дошъл към мене. Е, Фокс, ти си се скрил като... Глеса, как почваш да се въртиш? Глеса! Ох, мале, радвам се, че успях да оцелея и на всичкото отгоре да позная духа. Знаех си, че има EMF. Щом не видяхме никъде Fingerprints, които по принцип лесно се намират. Ghost Orb-ове също никъде не видяхме, които знаете, че аз обожавам да откривам. Нямаше какво друго да е, освен EMF. И да са близнаци, което е ужас.
Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!